Сега ще ви покажа библейски как работи Божието Слово. Писанието постоянно описва Словото на Бога с образи, които показват действие, сила и резултат, но никъде не учи, че Бог се превръща в предметите на тези образи. Ето вашият проблем. Вие четете по детски начин. Вие вземате образен израз и го превръщате в буквална промяна на Божията същност. А писанието не ви дава право да правите Бог предмет, Бог плът, Бог пръст. Към всички, които се опитвате да изкарате Бог стана плът от Йоан 1:1 и Йоан 1:14, и които добавяте Бог в 1 Тимотей 3:16, за да поддържате лъжата си. Слушайте внимателно. Днес няма да минем с общи приказки. Днес ще ви изобличим с писанието. Стих след стих. Пример след пример. За да няма къде да се скриете. Йоан казва: в началото беше Словото и Словото беше у Бога. Йоан 1:1. И после казва: и Словото стана плът и живя между нас. Йоан 1:14. Вие взимате стана плът и правите най-голямата подмяна. Значи Бог стана плът. Но това не е написано. Това е вашата добавка. И самият Йоан в същата глава ви затваря устата с печат: никой никога не е видял Бога. Йоан 1:18. И добавя как Бог се разкрива. Единородният син, той го изяви. Йоан 18. Значи Йоан не казва Бог стана плът. Йоан казва: Бог не е видян. Синът го изявява. И ако ти се опитваш да превърнеш Словото стана плът в Бог стана плът, ти се сблъскваш челно с Йоан 1:18. Ти не тълкуваш Йоан. Ти му противоречиш. И за да няма измъкване, Йоан повтаря същия закон и в посланието. Никой никога не е видял Бога. 1 Йоан 4:12. Значи това е принцип, а не случайна фраза. Бог не е обект за човешко зрение. Бог не е видима плът. И ако някой учи обратното, той строи религия върху лъжа. Сега идва Исус, който сам определя Божията природа. Бог е дух. Йоан 4:24. И Исус добавя какво не е духът. Дух няма плът и кости. Лука 24:39. Това са думи, които унищожават лозунга «Бог стана плът». Ако Бог е дух, Бог не става плът и кости. Ако духът няма плът и кости, тогава не можеш да превърнеш духа в плът и кости, без да направиш Исус лъжец. А Исус не е лъжец. Лъже този, който изопачава думите му. Сега да ударим вашата втора опора. 1 Тимотей 3:16. Вие често го повтаряте като «Бог се яви в плът», но в текста, който цитираш, пише «Тоя, който биде явен в плът». 1 Тимотей 3:16, ревизирано 1938. Значи пак се връщаме към най-простия въпрос. Къде в стиха пише Бог? Не пише. Вие го добавяте. И когато вие казвате Бог се яви в плът, вие не цитирате Библията. Вие дописвате Библията. Това е лъжа върху текста. И Павел ви затваря отново устата в същото послание, когато описва Бога. Когото никой човек не е видял, нито може да види. Тимотей 6:16. Ако никой човек не може да види Бога, как Бог се яви в плът, за да бъде видян като човек? Невъзможно. Значи вашата добавка Бог в 1 Тимотей 3:16 е изопачаване, което прави писанието да се блъска само в себе си. Сега идва най-силната част, как Библията използва Словото. За да се види колко е абсурдна вашата логика, стана, ши, Бог се превърна. Писанието описва Божието Слово с много образи, и тези образи показват действие, сила, резултат. Но Бог не се превръща в предметите на тези образи. Само човек без разбиране чете образите като промяна на Божията същност. Яков казва, че който слуша Словото и не го върши, прилича на човек, който гледа лицето си в огледало. Прилича на човек, който гледа естественото си лице в огледало. Яков 23:24. И после говори за вглеждане в съвършения закон. Яков 1:25. Значи Словото действа като огледало, показва истината за човек. Но означава ли това, че Бог е огледало? Не. Това е образ на действие. Това е пример как Словото работи, без Бог да става предмет. Писанието казва: Твоето Слово е светилник за нозете ми и светлина за пътеката ми. Псалм 119:5. Значи Словото е светлина,
Но означава ли това, че Бог е лампа? Не. Това е образ за ръководство. Бог води чрез Словото си, без да се превръща в предмет. Бог казва: не е ли Словото ми като огън и като чук, който разбива скала? Еремия 23:29. Значи Словото гори лъжата и разбива твърдото сърце. Но означава ли това, че Бог е материален огън и метален чук? Не. Това е образ за сила и съд. Бог действа чрез Словото си, без да става предмет. Писанието казва: Божието Слово е живо и действено, по-остро от всеки двуостър меч. Евреи 4:12. Значи Словото реже до съвестта. Но означава ли това, че Бог е метален меч? Не. Това е образ. Писанието казва, че сме възродени чрез Божието Слово. 1 Петър 1:23. И че трябва да желаем чистото словесно мляко. 1 Петър 2:2. Значи Словото е семе, Словото е мляко, храни и поражда живот. Но означава ли това, че Бог е семе или мляко? Не. Това са образи за действие. И сега идва стихът, който показва как работи Словото на Бога като изпратено действие. Така ще бъде Словото ми. Няма да се върне при мене празно, но ще извърши това, което желая. Исаия 55:11. Бог изпраща Словото си. То върши волята му. То се връща. Значи Бог действа чрез Словото си, без Бог да се превръща във всяко нещо, което Словото постига. Бог изпраща Словото си. Псалмът казва: чрез Словото на Йехова бяха направени небесата. Псалм 33:6. И пак: изпрати Словото си и ги изцели. Псалм 107:20. Забележи израза «изпрати Словото си». Бог изпраща. Бог не става. Бог заповядва. Бог говори. Бог изявява волята си. Словото му изпълнява. И това е напълно различно от вашата лъжа, че Бог се превръща в това, което изговаря. Следователно, когато Библията използва език, Словото е като светлина, Словото е като огън, Словото е като чук, Словото е като меч, Словото действа като огледало, Словото е семе, Словото е мляко. Това не означава, че Бог става светлина като предмет, огън като материя, чук като инструмент, меч като метал, огледало като стъкло, семе като материал. Това са образи за действие. Така работи библейският език. И затова вашият скок, Словото стана плът, значи Бог стана плът, е лъжа, която не устоява. Защото ако става в писанието означава Бог се превръща, тогава трябва да кажете, че Бог е лампа, Бог е огледало, Бог е чук, Бог е меч, Бог е семе, Бог е мляко. И това е абсурд. Но точно това е вашата логика, само че я използвате избирателно, за да направите Бога човек. А писанието не ви дава това право. Затова истината остава желязна и закована от стихове. Бог е дух. Йоан 4:24. Дух няма плът и кости. Лука 24:39. Никой никога не е видял Бога. Йоан 1:18. 1 Йоан 4:12. Никой човек не може да види Бога. 1 Тим 6:16. И 1 Тимотей 3:16 в текста, който цитираш, не казва Бог, а Тоя, който. Значи вашето Бог се яви в плът е добавка, лъжа, изопачаване. И затова казвам ясно, Бог изпраща Словото си, Исаия 55:11, Псалм 107:20. Бог работи чрез Словото си, Псалм 33:6. Словото действа като огледало, Яков 1:23-25. Словото е светлина, Псалм 119:105. Словото е огън и чук, Еремия 23:29. Словото е меч, Евреи 4:12. Словото възражда и храни, 1 Петър 1:23, 1 Петър 2:2. Но Бог не става предметите на тези образи. Следователно Бог не става плът. Това е вашата лъжа и тя пада пред писанието. Ето защо вашата претенция Бог стана плът е лъжа. Тя не издържа нито на езика на писанието, нито на ясните определения за Бога, нито на примери как Словото действа. Словото може да бъде огледало за човека, без Бог да е огледало. Словото може да е светлина, без Бог да е лампа. Словото може да е огън и чук, без Бог да е предмет. Словото може да е меч, без Бог да е метал. Словото може да е семе и мляко, без Бог да се превръща в тези неща. И по същия начин, Словото стана плът не означава Бог стана плът. Това означава, че Божието Слово и Божият план се проявиха в човешка реалност чрез Христос, когото Бог изпрати.